природата и трябва да я запазим такава, каквато сме я приели, да направим по-добра от това, което виждаме в момента. Искам специално да благодаря за присъствието на госпожа Иглика Неделчева, която е директор на нашата гимназия, благодарение на която имаме хубав награден фонд. Също така имаме още две прекрасни дами гости от проект Боерудио, Миглена Молкова и Зорница Станева. Здравейте! Те също ще предоставят възможност на отбори да спечелят интересни награди в това, което съвсем наградка беше представена от госпожа Милена Гошева, извън нашите награди за състезанието. Какво е състезанието? Едно забавление. Три кръга. Смесени отбори сте, не сте по гласове, изтеглите се жреби, който показва всеки отбор и ученици ще бъде екип. Първия кръг какво? Ще ви раздадем един тест, който много бързо и много точно трябва да попълните, така че играете отборно. Който отбор стане готов, веднага вдига ръка, аз естествено отбелязвам това преди и предава на журито в състав. Госпожа Гошева ще оценява вашите физични знания и умения по физика. Госпожа Светла Антонова ще оценява вашите най-вече биологични знания и умения. И госпожа Неменча Косова е с тежката задача да оцени химията, която сме учили повечето от вас заедно. За втори кръг се класират всички. Втория кръг е практически задача. Сега, след втори кръг, два отбора с най-нисък резултат ще отпаднат, но те остават, за да помагат Иванна да продължим натам състезанието. Петте най-добри отбора ще се състезават в трети кръг, след което ще обявим първо, второ и трето място. Да започваме. Приятна работа и изпълнение!